момче, барем жените за пуките, бъркам им сутиените, потичат им клемите, забравят за дилемите, имат диктува схемите. Аз съм ежедневно в филмите, извинявай добре, аз съм всяка минута да пуша на топ, но да правя около мен само пушък. Костичко, космостата ми е вечна суша, чукам само топ манекенки с мъщука, никога не пълна с бяло тяхната гръуба, празната анала на лицето на очите, после им давам да опробват от козите. Аз съм супер зяр, изяждам цял пълен ходилник, не ме гледа само че е бък като хищник. Имам супер сили, пуша всеки кръгъл час, пик хуй ми е ракета или огромен ластик. Ей, курво, обади ми се само ако ти се ебе. Не ми се обаждай, ако имаш да свиш. Аз имам. Ся, и тя дойде и вика няма го не. Не е точно така, ето го моето момче. Прав, корав и винаги много здрав. За битка готов и някак си със собствен рап. Обаче аз си мисля, че е много по-добре преди това да опреме едно дълго масе. Така ще се получи доста по-весело. Ще използваме уно и старото кресло. Няма да използваме никакво легло. И на мивката ще бъде много по-добро. Накрая на земята ще ти свърша на устата. След ще те сложа да си легнеш в кревата. Настрънта ще стана и ще изпратя до вратата. Иди да се мислиш, че ще целуна по устата. След това ще се върнеш, ще се легна в моето легло. Никак си няма да ми липсва твоето бедро. След като се събудя, аз ще се свия. След това пак много ще се изшия. И след това ще почне деня ново със същата гадна и долна гнусна мръсна помия. Браво съм, браточка! I'm an all-star, a Vegas star. New car popping bars, driving down the fucking bars. Fucking strip living, Vegas hating. People over here where I'm looking off the high rise, participating, doing what? I go to clubs and I do chicks in the butt. High doing crack off their back is whack, not. I'm over here just tying their pussies in knot with my teeth. Braided that shit west in the best. I'm a nutty north from the childhood. These kids over here can't do nothing good but smoke them blunts and get dumped. Ha! I'm over here just doing lines on the back. These bitches know. Humor. Ната. За всички други, майка им ще ебва в устата. Чули ли?